Ние сме доброволците от Браво Пловдив. Пловдивчани ни познават и са с нас, когато ремонтираме спортни площадки, запълваме дупки, поставяме табели за инвалиди, спортуваме и рисуваме. В началото бяхме 10, но всеки работеше като за 3. След това започнаха на акциите ни да идват и други хора. Цели семейства се присъединяваха с децата си, защото доброто заразява. След няколко месеца станахме 400. Заедно с хората идваха още проблеми, за които градската власт не хаеше. Разбрахме от опит, че ако демокрацията е право, то участието е задължение. И се включихме в изборите за местната власт. Повече от 1000 души ни подкрепиха на старта на кампанията ни. За нас изборите не са битка, а арена на идеи. Всички искаме да живеем в удобен и уютен град. Визията ни за управление на града минава през решаването на ежедневните проблеми, с които всеки от нас се сблъсква. Задръствания, разбити улици, паркиране, занамарени междублокови пространства. Ще работим за удобен Пловдив, средовен, екологичен и безплатен градски транспорт. Зелен Пловдив, с красиви паркове, улици с много дървета и с чист въздух. Река Марица да е място, където пловдивчани да спортуват, почиват и се забавляват. Премахване на конструкцията върху пешеходния мост. Чист Пловдив. Въвеждане на работеща система за разделно сметосъбиране за граждани и фирми. Забрана за продажба на общински терени за жилищно строителство. Гостоприемен Пловдив. Главната с европейска визия и световни брандове. Съхранение и реставрация на паметниците на културата. Сега се готвим за най-сериозната си акция. Акцията, с която ще запълним най-големите дупки в общинската власт. Акцията, с която ще върнем вярата на пловдивчани, че те са истинската сила на този град и бъдещето му е в техните ръце. След тази акция трябва да имаме реална власт да променим нещата, които не харесваме, които пречат Пловдив да се превърне в едно по-добро място за живеене. Ако и вие искате да живеете в такъв град, гласувайте за нас с номер 36. По делата ще ни познаете. Явяваме се с регистрацията на Българска прогресивна линия. Купуването и продаването на гласове е престъпление.